Добро утро и здравейте от мен. Какво виждаме днес? Виждаме познатата картинка. Днес е неделя. Никой не отива на работа, никой не ходи на училище, няма никой, шосето е празно. Няма абсолютно никой, няма жив човек. Погледнете. Абсолютно никой, само аз и прекрасните птички. Защо хората са задвижени от парите? Защо човек е склонен да стане от кревата само когато отива да изкарва пари? Защо човек не може да стане и просто да излезне, да се разходи, да подиша чист въздух, да се занимава с медитация, да се занимава с спортове или каквото и да било? Ето в момента идва една кола и това е първата кола, която виждам от може би вече половин или един час насам. Ето една кола в момента идва. Ето я. И това е може би някоя баба. Това е такси. Някой е пил или нещо е правил, излизал, прибира сутринта или нещо друго, но това не е нормално. Ние сме задвижени от парите и искам да задам един въпрос. Ако утре вече няма пари, не съществуват, какво ще правите? За какво ще ставате, за какво ще живеете, за какво ще се борите? Това ми е много интересно. Защо? Защо хората са задвижени от парите, от материалното, от възможностите, от автомобил, от къща, от дрехи, от нови обувки? Защо не можем да станем и просто да се порадваме на живота? Колко е красив, колко е хубав. Не знам, това са много въпроси, които си задавам всеки ден. Благодаря, че ме изслушахте и желая хубав ден.